за следващото видео. Подсигурил съм се с друга секси тениска. СМГ. Защото хората казват, че да си умен е секси, така че... И сега ще разгледаме 10 стъпки, които ще ни помогнат да подобрим нашият клек, за да се получи нещо по-добро от това, което ще видите сега. Първата стъпка, която искам да засегна, това е позицията на нашия разкрач. При всеки един от нас разкрачът ще бъде различен, като ние сами трябва да определим ширината му. За целта може да ползвате едно от упражненията, което съм показвал в предишното видео, а именно третото, при което освен, че се получава добра загрявка и раздвижване в таза и колената, също може да тренираме и определяме позицията на нашия разкрач. След като сме определили разкрача си, стигаме до втора стъпка – височината на лоста. Височината на лоста трябва да бъде така, че да можем да извадим штангата с минимално усилие. Така и така сме сложили тежест, с която ще работим и ще се опитваме да борим. По-добре е да не хабим излишна енергия в финните настройки. Стъпка 3. Това е позицията на нашия захват, а именно къде да позиционираме ръцете си на лоста. При мен позицията се получава така, че хвата ми е на ширината на раменете, като по този начин нито изпитвам болки в лактите, нито ми пречи, по-скоро ми помага даже да си стегна гърба максимално и по най-лесния начин. А именно това е целта. Захвата ни да бъде такъв, че да успеем да стегнем горната си част максимално и супер лесно, за да не мислим за това, докато сме клекнали. Стъпка 4 представлява контракцията в нашия гръб. По-скоро в горната част на гърба трябва да се получи нещо такова, като, както виждате и на клипа, се получава естествена подложка, на която да оставим лоста и да не се налага да ползваме пуси пад. Пета стъпка – изваждането на лоста. Как се случва това? Много просто, вкарваме таза, стягаме дупето и по този начин естествено се получава изправяне, като изваждаме лоста от куките. При да направим това е добре да си поемем дълбоко въздух през диафрагмата и да стегнем нашата преса. По този начин имаме стегнат гръб, стегната коремна мускулатура и стегнат задник. Цялото натоварване е предадено в нашите мускули, като по този начин шансът от травма е нищожен. След като сме извадили лоста от кукичките, или куките, зависимост от стойката за клек, е добре да направим минимален брой стъпки, докато стигнем разкрачът, който сме определили. По този начин ще сме заели най-удобната позиция за нашия клек. Заемайки тази позиция, стигаме до следващата точка, именно номер 7, където ще засегнем така нареченото рестартиране. А именно, стягаме задника, проверяваме дали гърбът е стегнат, рестартираме дишането, защото все пак не сме водолази, които издържат по 3 минути без въздух. И минаваме към 8-ма стъпка, а именно негативната част на клека. Негативната част на клека се случва, като отключим едновременно коленете и таза и
спускаме цялото тяло надолу. Докато спускаме тялото надолу, ние се стремим да разтваряме максимално нашите колене. Като идеята е да си представим, че на тяхно място застава нашият задник. Добре е да се отбележи, че негативната част на клека, както всяко едно упражнение, е хубаво да бъде контролирана, за да минимизираме така наречения баунс ефект и да държим натоварването в мускулите, тъй като нашите мускули се оказва, че имат така наречените механосензори, които освен наличие се стимулират от големината на товара, също и се оказва, че се влияят от времето под напрежение. Казвайки това, не искам да се получава подвеждане. Времето под напрежение не се разбира умишлено забавяне на негативната част, а по-скоро контролът на товара. Следващата стъпка, която се пада десета и най-важна, е изправянето. Защото освен, че трябва да може да клекнем, е добре и да може да се изправим все пак. Ще се случат моменти, в които ние няма да успеем да се изправим, както този. Искам да ви кажа, че това е абсолютно нормално, защото все пак ние се стремим да прогресираме силово. Не трябва да се притеснявате. Това, което трябва да се случи в този момент, е да запазите самообладание. Да не пренебрегвате нито една от предишните стъпки и просто да оставите лоста на предпазните куки, които сте нагласили предварително според вашата височина. Няма нищо страшно, не се притесняйте. Ако нямате куки, просто хвърлете лоста назад. На всеки може да се случи, не е нещо, което трябва да ви демотивира. Това бяха 10 стъпки, които аз лично използвам. Доста ми помагат, надявам се да ви помогнат и на вас. Ако сте харесали това видео, също така може да се абонирате, да ме последвате в Instagram, да цъкнете лайк заради тази невероятна тениска и ще се видим в следващото видео.